ще да. И като си стеглиш програмката ми кажи да те оставя да снимаш. Да. Аре, ти ключ като направим и ще... И аз ще снимам. Окей, чакай си вия манджата. Ще ям пред компютъра. Like a boss. И аз ям пред компютъра. Like a boss. Ама аз ще ям манджа. Що ги взяш като модата? Тия зомби, коми са кефи, бе? Ще го убия с лопатата. Ела да видиш каква съм е направил фермата. О, крипър гръмна човек зад мене. Прецакам. Отстава, бе. Знаеш ли ми майка? Ехо, пас. Опа. Наздраве. Много лаги ще се сменя текстчер пак. Чай сега. Да се дърпам ли ти, си ми го пратил? Теглива? Софтпедия. От къде да си го изтегля? А? Да. Или пише Донландс там. Да. Трябва да си го... Трябва ти да го копирам и да си го... Дай първо да я снимаш едно видео и после аз ще снимам. Да, ще почваш ли? Аз съм почнал. Да снимаш? Да, в момента снимам. Тогава. Ари! Нормално ли си? Да. Какво дъвчиш пак, бе? Ям на Майнкрафта, проблем. Ще надебелееш? Ай, значи, ти кажа... Значи, с колко... 60 кг, знаеш сега колко съм мога ти обадя? Колко? На 55. Какво? Много бързо слабо. Ти ли го щупи, бе? Да, скочих отгоре, но падна да ми прецени, защото съм 40 кила, човек. Ти ли си, бе? Да. Да, ти кажеш, чуй колко съм надебелял и идваш, бавам някакъв супер слаб. Ако не си спомняш, си тръгнах. Като се върнах, помниш ли какъв дебел бях? Да, бе, такъв дебел и се вдигаш бузата е някакъв супер слаб. Цвет най-дебелите. Цял ден. Я виж хладилника колко неща има. Виж хладилника. Видях. Значи на моите видеота има ужасен лаг. Аз ще снимам, бе. Те сега да спомня нужните неща. Аз ще снимам, ти ще играеш. Да, но ще трябва за YouTube акаунт. Ще трябва и YouTube акаунт. Ами аз ще качвам на твоя, бе. На един ли ще качваме? Ами да. Общ, като на Смош. Смош! Давай като ние с JGMcast, ако ги знаеш. Кой? Има едни там, дед качат общ канал, имат, а пък те двама човека снимат, а пък са им общ. Йокаст. Hm? Не, Симон и къв беше другия. Freedom и Forgot. Те ли? Да, те имат общ канал и снимат. И Смош са така. Hm? И Смош е така. Кой е този? Смош! А, Нали ги знаеш?
Не. Не, сериозно. Не съм ги чула, наистина. Изляза GTA 5, GTA 4 с PewDiePie. Чи бе? Те! Ой, знаеш колко ти... Ча да се всея звъците, че нищо не ти разбирам, човек. Наистина, трябва да си ги усиля. Усиля ги. Айде, ти кажа. Аз добре ли се чувам сега в момента? Давай. Нещо тихичко. Не. Окей, да знаеш, че тази програмка е малко бъгава да ти я изпрати. Що ако е бъгва? Ами, аудиото й е малко по-така и трябва да говориш с това малко по-леко. Аз в другия хладилник слагам неща, от които може да се прави. Ох, какви неща. Пшеница, коко бинс. Абе, не такви са. Направо готови се слагат вътре. Ого. Ела да видиш фермата какво стана с нея. Чакай, ще направя още 8 корабийки. Добре. После ела да видиш каква е Оставям ги в фермата. хладилника. Не, ще ги вземам, че ми трябва форма. Бато свинята. Пис. Абе да видиш каква яка стана фермата. О, не съм ли много добър във фермата? Само да кажа за ютуба. Първите ни 10 абонирания, които видим, от тях специално смятам да направя мап за някой adventure map или jump map, който предложи в коментарите. И той се радва, значи ставам. Вчера знаеш защо не ви дигах? Що? Играх FIFA. Човек, тази игра не е яка. Що? Поне мене... О, искаш да снимем някой... Аре, аз ще си стигля FIFA и едно в едно да играем. Искаш ли? Не FIFA, бе, PES. Давай сега викаш FIFA. Ама бърках са, са еднакви. Не са точно еднакви. Футбол. О, ти видео тук, този епизод ще опусти свинстването. Как? Свинстването, защото много ям. Искаш да направя уебсайта, човек? Опа. Какъв уебсайт? Ами такъв хората да се записват там, ако искат да си дават скайпове такива. И ако някой спечели случайно някаква томба, която ми си измисли. И коста? Ще снимкам, ами могат да участват? Ко? В клиповете? Не, може да играем заедно, не е клипове. О, този канал може да печелим пари. Ей, какви отсвраче! Давай, той 14 милиона. Печели там на година по 500 хиляди. На видео само. Да, че той са пълен гъс. Да, затова дава пари на децата там. Давай, той дава на децата в Африка, там дет нямат храна и вода, дава половината си пари на тях. Даже повече от половината дава на тях. А за него нищо не остава. Остава ли, човек? Да, остава. Взема си там. 150 000 за другите там. Един ден Пилц. Дал си парите. Остана за пак без пари. Да направим ново видео. Да. 3 минути след като видеото е качено. Оха, мъни, 1 милион, 2, 3, 4. Да, че пълен гъс. Не, няма го пуснам, аз го гледам постоянно. Не да не е егоист, ай чао. Спирам видеото.